Искаш ли да отидеш да видиш? Сега поникнала. Така ли? Да, сега е поникнала. Маше до краставиците. Значи лайката... Първо виж разсъда на мурсалски. Да. Тук се правим разсъд. Това е разсъд на мурсалски чай. Да. Тук са много коренчета. И се сгъстяваме горе. Ще ти покажа полето. Там, когато преминат, защото той чая не е, той е многогодишно, но живее 6-7 години. И умира, загива и ние ги подновяваме. Как стана? Тя преди, може би повече от 10 години беше чела една статия за мурсалския чай и само като я прочети, смъкна вестника и каза: искам това да го работя. Искам това да го правя. Искам да опитам. Ще го направим. И ми викаше: търси расът. Ще го направим, ще видиш. Тя беше инициатора. И тръгна. И после и други неща. Добре, да. Първата, втората, третата година ходим на пазар само с мурсалски чай. Изкарвам и толкова, колкото за горивото. Още от втората година И разбрахме, че да трябва да има допълнително нещо, за да има смисъл. Да. И постепенно увеличаваме. Да. А ти преди това с какво се занимавала? Работила съм много години в Найден Киров. След това малко в Донарит. Това са като почнаха да ни съкръщават. Фабрики. Да. Едното е с военно производство, другата е с такива контакти, ключове правят. Да. Някакви И фирми. като почнаха да ни съкръщават по демокрацията. Но просто тя аз бях на 6-7 години, когато дойдохме тук. Да. И тук нямаше абсолютно нищо. Беше една гола нива. Гола поляна. С обрана царевица. С едни кочани. И всъщност тя си има опита като градинар, просто с годините го е натрупала. Да. Той го правихме уж за уикенд. За уикенд пък то си стана... Българската дума уикенд. Да. Ама те се наложи, че сега да живеем и тук. Да. Много ви е добре тук. Но не е лошо. Ето сега да видиш разликата между двете билки. Това е дребноцветна върбовка, а това е теснолистна. Имат еднакви свойства? Да. А върбите е съвсем друго. Лимоновата върбинка сме си я хванали само така за сега. Искаме да пробваме, ако искаш така направи, откъсни си листенце да видиш за Какъв лимонов аромат. За какво растение става въпрос. Това е, това ще е нещо, което ще направим, което ще бъде като лимонена трава. Да. Като маточина. Като маточина, да. Сушилнята, която сушим. Това е катака. Да. На колко градуса? Като я включим... Значи 50-52 най-много. Това е, Ето тук е показано лампичката, където свети, че е на 52. Да. И колко време? До готовност. До готовност. Проверявам. Някъде за около 24 часа пипера става. Доматите искат много повече. Искат някъде към 36-40 часа. Те са по-водни. Ще да го спрем, че... Да, веднага. Ще пръча на... Айде го И там. после мелиме и тук. Това ни е мелачката. Да. Много бързо се смила. Така се отваря. Ето тя даже е... Това е пипера, който е на пазара. Да, това е... Да. Мирише на истински пипер. Да. Много е мощна. Много е придуемко. Много е придуемко. Не, че ми става мъчно. Хората да нямат визията за това как в този пакет, той 100 грама какво коства. Първо тя прави разсада. Тя си прави разсада. След това го гледат там, обира го, когато е готов. Ето, това е нашия пипер. Ще ви покажем препаратите. Мамо, ти пазиш ли препаратите? Да, там с кашона. Въпреки, че не сме био, не сме... Ще ви покажем само с какво се пръсква това. Само с биопрепарати. От аметица с биопрепарати. За да е чисто.
Нали? Да. Защото това си е наша визия за... Визия. Как трябва? Та е Как е? българска дума, да. Поливаме. Нашето виждане за това, че трябва да се яде чиста храна. Защото хелп Да. за биоупотреба. За биоупотреба. Цяло лято Само само сол. това. Там пипер, домашно, всичко, което има нужда. Полива се след поливане, окопаване, мрежи засенчваме. Да, те сега Пипера, са махнали, защото тук беше от с мрежи. слънцето изгаря. И ти ми разказа, че Вече тук ги махнахме мрежите. Агенция по храните са Идват са среда. искали северната страна да е затворена. Какво Да, беше? на изток да бъде да- отворен, когато да слънцето дишат. изгрява, а от другите страни затворено и тези тенти ги спускаме надолу, за да пазят сянка. Да. Тенти, а пък тук имаме мрежи. Сега сме ги махнали, Сега защото сме ги всичко е махнали. готово. И тук лепиме ни мрежи, слага за да няма насекоми вътре. Да не с се- магнитки Живот, на да. вратата. М. Даже бях сложил само фасунки и кружки. И като додоха от агенцията, казаха, можело да са пръсни кружка, да отидат стъкалца. Не знам, трябвало плафони да има. Айде плафони наредихме. Да. Задължително на пода плочки, стените да са минати с Да не боя. гълбо, да не се рони, да не се рони. да има вода, да има... Имате разрешително за Да. цялата дейност. Мгм. Да. И герба на България. Задължително и той тук, да. Да. Добре, значи правиш разсада, отглежда се, полива се, Да. бере се. Да. Ето това е сега трафикинг ги обратно. Да. Топ замелени. Ето гледай. Виж какво нещо е. Мгм. Има Да пише жени едно. и ме питат, защо ви такъв цвят пера? Що ни е светло такъв един светъл, вика? Защото от сорта е. Мгм. Това е от сорта. Много Ето, чуш. ароматен пипер, много. Да, хубав аромат. Да. Всичко е истинско. Сега е тук и не повече от... Ами, Няма тя половин весната- килограм това. Да. Да. От Това е от една Да, кофа. Това няма килограм. Една голяма кофа, бояжийска, не от такава малка. Сега набрахте колко да... Сигурно Да 5 ти покажа. килограма пипер поне влязал тук. Да. Мгм. Едно към, между 1 към 4 и 1 към 3 остава. Да. Да. Приблизително. Да. И да, и после защо пипера струва и Да, то реално е ефтино. Колко струва 100 грама пипер при вас? 4,50 го продавам. 4,50. Да. Колко труд влиза в тия 4,50, Да. ако някой тръгне да го смята. И на 200 км идваме да го продадем. Да, на мен ми отне 3 часа да стигна до тук. 3 толкова часа. Толкова е, да. Сега там се спазваш правилата му. Да. Да, с камери. И тръгваме в 5:30 от тук, за да дойдем и да намерим място на паркинга. един хубавец, като каза, лайката по асфалта ли е мето? Тук отстрани сме я брали. Да. Знаем ги тия приказки. Да. Ами липата, къде я метохте? Кой е виждал цял цвят паднал долу? Някой виждал ли? Да. И те. Те са единиците с хора, има и такива, които ценят наистина. Имаше един коментар лятото, като ти ми беше пратила видео с лайката. Да, и там Да. бях седнала. Да, и една жена пише, това е такова рекламно видео, никой не бере така лайк. А как? И викам, аз да дойда да снимам, защото бия 200 км, да дойда да снимам, защото аз съм сигурна, че така я берете. Така берем лайка. Да. Да. То бива Имам- 36-7 градуса. А тя И как я бере, бере? бавно става. Опичам се на слънце, накрая Катя, вземам покажи сол, стария Къде? инструмент. Покажи го. Дето го прави с един... Лайкоберачка. Да, лайкоберачката. Две съм направил. Не става, Не става. защото нашето не е дива лайка, а корена е нежен. И И като с корена. излиза с корена, а не се откъсва. И Той беше направил две такива. И вие, мъчихме се и видяхме, че само с Някои не ръце... вярват, че се бере такава. Бере се. Да, се има Това е лайки вътре. гривена. Да. Ето, ако някой иска да пробва да си направи Да. и е така.
Така и слагаш ръката и дърпаш. Обаче Излиза с корена, защото е нежно. Ние сме я съдили. Да, защото сигурно си представя, че е невъзможно, нали? А то е наистина трудоемко. Ние то просто си трудно. То е възможно. Часове на всичко е възможно. Има си... Да, има по-лесно е да седиш пред компютъра и да цъкаш на диванчето. Чесъна покажи, който Да. е наш. Той е разкошен. Това е зимния чесън. Оставили сме за семе. Да. Това е тази година летния е по-дребен. Ето го летния. Да. Отделяме го, за да може. Да, това е летния. Аз съм си взимала, той е много ароматен. Дребничкия. Да, това е дребния. Ето лешниците, които чакат да бъдат щупени. Тия де сме ги набрали отгоре. И ще бъдат на масата на пазара след. Да. Като сме готови. Да. Тук си точим ножовите. Доматите, знаеш колко бързо изхабяват ножовите. Да, като месото. А растенията, които са диви, откъде ги купувате? Да кажем за теснолистната върбовка, която ходим на високо. Нарочно не казвам къде. На високо ходим. Над 1500 метра вирей. Над 1500. Някой път е на стръмни места. Да. Обича сянка. Специално за нея ходим, избираме си един ден долу-горе, знаем кога цъфти. И се качваме от тук и пак 200 км в едната посока, 200 км в другата. И винаги покрай нея, никога тя не е сама. Намерихме див коноп, намерихме вратига. Калоферче. Много така. Калоферче, диво. Да. Много сме ви благодарни, че идвате на пазара. Това просто е огромно богатство, което носите чак до Варна. Ние сме благодарни за възможността, защото вие сте пък единственото място, на което ние ходим. Тук няма. Тук няма. Тук В Русе няма ли пазар? Има пазар, но няма такъв фермерски пазар. Веднъж направиха преди колко години. Беше в мола. И край, умря. Мола не е мястото за тия неща. Вътре. Да, то трябва по съвсем друг начин тези неща се случват. Всъщност при нас тръгна много естествено от самите хора. Никой не е решил да го направи. То тръгна от кооператив, много хора, които се редуваха всяка седмица. И то вече се разви като някакъв вид бизнес. Сега не е тръгнало като... Така и доволни сме. И сме благодарни за тази възможност. Колко? 8 години, 9-та. Девети сезон. Смятахме, че идваме при вас. 17-та ни е регистрацията и вече. Вие сте ветерани, значи. Да. Браво.